Израел е може би една от най-противоречивите държави в Близкия изток, чиято история обаче, култура и съвременно развитие ще ви оставят с отворена уста. Защо са толкова мразени и наистина ли евреите контролират целия свят? Останете до края, за да разберете. Не забравяйте обаче да ми драснете един бърз коментар, коя да е следващата държава за 50 невероятни факта. А сега, скъпи приятели, внимавайте, защото за първи път ще използвам изкуствен интелект да каже прословутата ми фраза с пуф. Защото просто това няма казване. ועכשיו אתה מוכן, הראש שלך להתפוצץ. Въпреки че е разположена изцяло в Азия, чисто политически Израел се приема като част от Европа. Дори на много спортни турнири е изписана като европейска държава. Това е все едно да кажеш, че и Сирия е в Европа. Ама, хайде, политика, какво да ви разправям? Освен, че е единствената еврейска държава в света, тя е единствената в Близкия изток, чието съществуване е частично непризнато. Ливан, Саудитска Арабия, Пакистан, както и още някои други, все още не я признават като автономна държава. Историята на Израел е много дълга и сложна, но ще се опитам да я обобщя в няколко факта. Историята познава две древни еврейски царства – Иудея и Израил. През 135 година след Христа започва разселването на евреите заради Римската империя и така държавата им престава да съществува, а народът им се пръска по целия свят. По-късно територията на днешен Израел попада в рамките на Османската империя, а след края на Първата световна война тези земи са контролирани от Великобритания. Идва обаче Втората световна. И знаете какво се случва с евреите в Европа по време на управлението на нацистите. Затова много техни фамилии бягат именно в днешен Израел. Така евреите в онзи регион стават наистина много и през 1948 година обявяват израелската държава на палестинска територия. Следват множество войни, конфликти, размирици, но евреите са подпомагани от няколко държави, сещате се кои, и така удържат. За никого не е тайна, че причината Израел да е все още една сравнително стабилна държава в изцяло арабски район е САЩ. Те непрекъснато така ги подбутват военно, стратегически, икономически, политически и социално. По новините чуваме за постоянния конфликт между Палестина, които са араби, и Израел. Те доста трудно се спогаждат и си споделят района, като Палестина е разделена на две територии – ивицата Газа и земи западно от река Йордан. Израел често е обвинявана в потъпкване на човешките права от Amnesty International. Според тях страната постоянно оказва натиск и упражнява надмощие над палестинското население там. Както вече казах, ситуацията и историята са наистина много сложни, затова няма да навлизаме в детайли. Арабите мразят евреите, защото са се настанили на техните земи. Хитлер в миналото ги е мразил, защото според него те са предали Германия по време на Първата световна война и, разбира се, заради чистотата на расата. Останалия свят нещо не харесва евреите, защото според тях те контролират света и са скъперници. Лудница. Дори са измислили специална дума – антисемитизъм. Това е да мразиш еврей. В отговор на арабите обаче евреите казват, че според Библията обетованата или обещаната земя се намира именно в рамките на днешен Израел и Бог е водил израелтяните именно към нея. Именно връщането на тази земя е обединявало евреите по света, а стремежът им е подкрепен от факта, че Бог им е обещал. Хайде стига за историята, защото мненията са наистина много полярни. Да се върнем към съвремието за повече обективност. Израел е сравнително малка държава. Нейната площ е около 20 000 квадратни километра, което я прави горе-долу 5 пъти по-малко от България. Населението им обаче расте и вече гонят 10 милиона души, като цели 36% от тях са под 19 годишни. Тоест, наистина много младо население. Само за сравнение, в България този процент е само 18. Там те имат средно по 3 деца, докато в България по 1,5. Най-голям град и столица е Йерусалим, с население от 1 300 000, но е поделен с Палестина.
Почти всички административни сгради и посолства в Израел обаче се намират в Тел Авив. Причината е, че Йерусалим според израелците е твърде свещен, за да се омазва с политика. Ако си спомняте обаче, през 2017 година Тръмп се опита да премести посолството на САЩ от Тел Авив в Йерусалим и предизвика така доста вълнения. Официалната валута там е шекелът и имайки предвид мощната икономика, технологичната индустрия, армията и подкрепата от САЩ, за никого не е тайна, че тази валута в последните 25 години е една от най-стабилните в света. Като се заговорихме за пари, може да пазарувате от OzonBG с моя affiliate линк. Просто изпишете в браузъра OzonBG/clash или го цъкнете долу от описанието. Не ви коства нищо, но така наистина много помагате на канала, за което благодаря. Иначе промокода за Ardes си е TheClashers. Около 80% от населението на Израел изповядва юдаизъм. И тези хора трябва да спазват около 600 закона, засягащи религията им. Ако си мислихте, че на мюсюлманите им е трудно, трябва да видите юдеите. Ултрарелигиозните части, така да ги наречем, сещате се онези с черните шапки и кичурите коса отпред, се изолират тотално и избягват контакт с други религии. Клатят се, докато четат Библията и се молят, и плюят по жени, които са малко по-разголени. Евреите консумират специална храна, наречена кашер, или в превод подходяща. От месата свинско, конско, камилско, заешко и други не са позволени. Морските храни пък задължително трябва да имат люспи и перки. Така че повечето деликатеси като калмари, октоподи и мидички отпадат. Друго странно нещо е, че комбинацията на някои позволени меса, но с млечни продукти са забранени. Така забравят за определени видове бургери, пици и тотално е изключено дюнерчето с повече сос. Знаехте ли, че в Израел има два вида ресторанти Макдоналдс? Едните са червени, които си предлагат редовните менюта, другите обаче са сини и храната там е изцяло свързана с кашер. Друг много важен еврейски термин – шабат. Седмия ден, в който цялата държава затваря и спира да работи. Това е събота. Уикенда в Израел е петък и събота, а неделята си е началото на работната седмица, като нашия понеделник. Цялото това нещо, скъпи приятели, е заради цитата в Библията, че на седмия ден след създаването на света, Господ си почива. Когато момче навърши 13 години там, се организира мащабно празненство, наречено бар мицва, което представлява ритуал за навършване на пълнолетие в юдаизма. След него детето вече може да взима социални и религиозни решения за живота си. Родителите обаче си остават отговорни пред закона за действията му, докато не навърши нерелигиозното си пълнолетие. Казармата в Израел е абсолютно задължителна след навършването на 18 години, дори и за жените. Мъжете служат 3 години, а жените по 2. Това е единствената държава в света с такъв аспект. Университетът може само да отложи казармата, но не и да я замени. Знаехте ли, че всяка година Германия плаща на Израел около $500 милиона като компенсация за жертвите от Холокоста? До момента, между другото, са им изплатили около $80 милиарда. Вече съм ви казвал, че най-ниската точка на планетата е Мъртво море и Израел си го споделя с Йордания и Палестина. То се намира на около 420 метра под морското равнище и концентрацията му на сол е около 10 пъти по-голяма от тази в Световния океан. Затова в него няма живот. Оттам идва името Мъртво море. Стената на плача. Не тази с резултатите от теста, ами истинската се намира в Израел. Тя е служила като основа за най-важния храм на юдеите, който обаче е разрушен от римляните. Постоянно пред нея може да видите юдеи, които се молят и си блъскат главите в камъните й. Всяка година около 1 милион посетители пътуват специално до Израел, за да напишат най-съкровените си желания на бележка, която да смачкат и да пъхнат между камъните на стената на плача. Хората вярват, че съдържанието й по този начин стига до Бог. Така, скъпи приятели, стигнахме до средата. Давайте по един поощрителен палец нагоре, ако всичкото ви харесва.
и да продължаваме, защото следва най-интересното. Израел е единствената държава в целия свят, която има споразумение за свободна търговия едновременно с САЩ, Мексико, Канада и целия Европейски съюз. Знаехте ли, че само около 40% от всички евреи в световен мащаб живеят в Израел? Има още толкова само в Съединените щати и то на доста ръководни позиции. Сетихте се, че именно за това Америка покровителства Израел и има договори за търговия. Макар страната да не е оставала без представител на Олимпийските игри от 1952 година насам, те са успяли да спечелят един единствен златен медал. И въпреки, че футболът е най-популярният спорт там, израелският национален отбор е успял да се класира само веднъж през 1970 на световно първенство и то като азиатски отбор. Цветовете на израелското знаме са синьо и бяло и не са случайни. Те всъщност символизират цветовете на така известния талит. Това е специален шал, който се слага по време на молитва. Звездата на Давид, пък намираща се в центъра на знамето, си е символ на всички евреи от стотици години насам. Официалният знак на Израел, така да го кажем, е един от най-старите в юдаизма и се нарича менора. Това е 7 свещник, чиято форма много наподобява на специфичен градински чай, наречен мория. Клонките му са така разклонени, че може би са служили като вдъхновение на свещника в Светия храм на Иерусалим. Един от най-големите еврейски празници е Ханука, празникът на светлината. Той е посветен на повторното освещаване на храма в Иерусалим, което се е случило преди повече от 2000 години. Свещникът, за който говорихме преди малко, се нарича Ханукия. Празненствата на Ханука са през декември и продължават цели 8 дни. Ядене, пиене и подаръци. Също като Коледа. Ейлат е пристанищен град в Израел, който се слави с това, че освен безмитен, е обявен и за място на свободна търговия. Тоест там няма ДДС или пък данъци върху стоките и затова са страшно евтини. Иначе в останалата част от държавата ДДС-то е 17%. Тел Авив много често попада в класациите за най-скъп град за живеене в целия свят. Той всъщност се явява мощен икономически хъб, който движи финансите на цялата държава. National Geographic обявява Тел Авив за най-добрия крайбрежен град на планетата. Израел се пада единствената държава в света, която е исторически важна за цели 3 религии. Тя е обещаната от Бог земя за евреите, светата земя за християните, тъй като Исус Христос е роден и е разпнат там, а за мюсюлманите е мястото, където пророкът Мухамед се възкачва на небесата. На една от стените на свещения за всички християни храм, Възкресение Христово, стои облегната грозно една дървена стълба, която не е помръдвана от 18 век насам, цели 300 години. 6 различни църкви твърдят, че я притежават и никой я не дава на другата да я пипа или помръдне. Знаехте ли, че Израел, редом с Канада или пък Нова Зеландия, например, са едни от малкото държави в целия свят, които нямат конституция? Съществува едно много специфично психологическо състояние, което се нарича Йерусалимски синдром. Засегнатият развива заблудата след посещение на града, че е изпратен от Бог с някаква висша цел. Едва ли не започва да се мисли за новия Месия. Вие майтап си мислите, но има около 100 документирани случая на този синдром всяка година. Може би причината за това е, че в църквата Възкресение Христово се намира Божи гроб. Най-свещеното място за християните. Смята се, че именно там е бил положен Исус Христос след разпването му на кръст и сетне е възкръснал. В този храм, между другото, ежегодно се провежда и церемонията по слизането на благодатния огън. Историята е много интересна и може да прочетете за нея в 50 невероятни загадки. Всяка година през април се чества Денят на независимостта на Израел с много празненства и фойерверки. За палестинците обаче същия този ден е известен като Денят на бедствието, защото именно тогава се е оформила израелската държава. Рицарите тамплиери са действали усилено в Израел и изобщо не се знае какво са скрили по света. Град Акре е бил командният им център и там сега постоянно се откриват някакви тайни техни тунели и зали.
Разхождайки се по улиците на Израел, просто няма как да не се натъкнете на тези странни малки шапчици, които повечето мъже там носят. Тя се нарича кипа и служи като символ за това, че Господ винаги стои над главите на тези, които я носят. Официалните езици в Израел отскоро са два. Иврит, естествено, и арабски. Интересен факт, между другото, е, че ивритът е считан за изчезнал език преди около 1000 години, докато не е бил възроден от евреите. Така Израел става единствената държава в света, която възстановява изчезнал език и в последствие го превръща в официален. Всяка година хиляди писма от целия свят пристигат в Йерусалим с един определен получател – Господ. Затова израелските пощенски служби създават специална кутия, наречена Писма за Господ. На всеки 6 месеца се налага да събират всички писма от тази кутия и да ги заравят близо до Елеонския хълм. Знаехте ли, че фалафелът всъщност произлиза от Израел? То е направено от смлян нахут, подправки и се явява като най-известното ястие в страната. Освен него, хумусът, разбира се, и шаурмата също са на голяма почит. Почти всички градски автобуси в Израел имат специални озвучителни системи, по които се пускат пасажи от Библията и други свети писания. Така те напомнят на пътниците да не спират да бъдат учтиви и винаги да помагат на другите. В Израел няма такова нещо като търсене на подарък за сватба, бармицва, парти или пък рожден ден. Там поканените носят плик пълен с кеш. Най-хубавият подарък. В Израел е прието да се оставя така солиден бакшиш в ресторантите, равняващ се на 12, 15, 20% от цялата сметка, дори и обслужването да не ти е харесало. Израелците не се славят като особено дружелюбни хора и дори да забравите, те със сигурно ще ви напомнят да пуснете някой шекел. Всички сме чували за славата на евреите от към стиснатост и сребролюбие. Всеки петък там е специален ден за продажби. Например, по магазините, ако някоя стока се разваля, се пуска на страшно ниска цена. Същото се отнася и за ненужните вещи в дома. В Тел Авив има средно по едно куче на всеки 15 човек. Тоест, по груби сметки, има 40 000 кучета само в този град. Тъй като данъците за домашните любимци обаче се плащат върху закупената цена, много евреи си осиновяват улични превъзходни, за да не ги плащат. Вторият най-голям спа център, изграден от римляните, се нарича Хамат Гадер и се намира в Израел. На снимките до мен може да видите останки, но там има и хиляди басейни с минерална вода, на които се радват хиляди хора. Това е за днес, скъпи приятели. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, оставете по един палец нагоре. Не забравяйте обаче, че може да ударите едно дигитално рамо, като натиснете бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Абонирайте се супер бързо и лесно за канала от кръгчето с моята снимка, тук горе, и пръснете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Разполагате с още свободно време, което искате да напълните съзнание и факти ли? Нямате никакъв проблем. Бързо цъкайте на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!